И така, на финала на нашето предаване отиваме към водещата новина в Англия. Армията ще замести въоръжената полиция, забележете, по улиците на Лондон. Министърът на отбраната е предложил помощ на вътрешния заради протеста на полицаите. Те са недоволни от това, че беше повдигнато обвинение на полицай за убийството на 24-годишно невъоръжено момче по време на преследване. Случаят много прилича на този с фатално простреляни 18-годишен Светлю Младенов преди дни в София, но има и някои големи различия. Кои са те, сега ще научим от кореспондента ни Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравейте! Големите различия са, че този случай от преди една година, когато Крис Каба, прибирайки се от работа, той е строителен работник на 24 години, кара автомобил, за който полицията предполага, че е участвал в друго престъпление преди дни, свързано с стрелба. Той е преследван от полицейски екип, обаче от кола, която не е обозначена като полицейска. Опитва се да избяга по някакви причини, все още не знаеме какви, и той е прострелян, стреляно е по колата му и той е оцелен в главата и почива. В случая беше шокиращ за много, не само защото става въпрос за чернокожи момче. Много от правозащитниците решиха, че случай ще бъде потулен и затова излязоха преди една година на улицата. Сега, една година по-късно, все още тук не се знае кой е полицая и произвел фаталния изстрел в колата на това момче. И най-вероятно никога няма да се разбере, защото правораздаването в Великобритания, за разлика от България, позволява да се поиска анонимност на такива случаи, които могат да обърнат обществените настроения. Как точно този полицай година по-късно се знае само като NX121, той е пуснат под гаранция, въпреки че на него в четвъртък му беше повдигнато обвинение за убийство. И този случай ще бъде засекретен и всяка медия и всеки говорител обществен, който се опита да разгласи данни по случая, ще бъде много строго преследван. Това е правило, което е по обществено значими случаи и често се използва тук, защото освен, че съдия гледа делото, има и обществен съвет, така наречен, който от хора от обществото, който също се произнася по присъдата в съдебната зала. Какви са случаите до сега, до момента? Има много малко осъдени полицаи, които са убили, въпреки че има много случаи такива тук, тъй като в Великобритания масово полицията не носи оръжие и не използва оръжие. В Лондон, където е този случай, само около 2500 души от полицията имат право да носят оръжие. До момента се смята, че над 100 от тях са си върнали разрешенията за носене на оръжие, което е наистина сериозен проблем и се смята, че през следващите дни тази протестна акция на полицаите ще ескалира. Затова и вътрешният министър Суела Барменман вчера пусна съобщение светкавично в Туитър, с което изрази пълна подкрепа на полицаите и каза, че те трябва да бъдат спокойни, когато извършват своите задължения по арестуване и разследване на престъпления, че няма някой да ги изправи на подсъдимата скамейка след известно време. Тази нейна реакция беше възприета изключително остро от правозащитните организации като вмешателство в съдебното дело и опит за оказване на влияние. Дори някои от тях напомниха, че има законодателни текстове, които забраняват дори онлайн коментари по този случай. Тя не случайно и в социалните мрежи се изказа. Последва и писмо от нейния колега, министъра на отбраната, с който предложи помощ от армията на въоръжени служители. Те няма обаче, изрично беше казано, че армията няма да се намесва в разследване на полицейски случаи. По-скоро тя ще поеме на задачите на въоръжената полиция, която охранява летища, сгради на правителството, тъй като прекалено малко служители в английската полиция имат право да носят оръжие. Това е част от нейната стратегия, че тя трябва да бъде на една ръка разстояние близо до хората. Масово полицаите, които патрулират, носят само противошокови палки и ако се стигне до сблъсък с хора, които са въоръжени, те викат на помощ специални отделения, откъдето е бил и този полицай, застрелял Крис Каба преди една година. Така че този случай ще продължи през следващите дни да бъде гореща тема, защото може да
обърне изцяло представата как занапред ще действат въоръжените полицаи в Англия. Благодарим ти много за тази информация, Поли. Развитието подозирам, че ще видим и в новините на Нова Нюс в някакъв момент през днешния ден.